FIFA, но ако ми вкарат гол, видеото свърши. О, това е много зле, защото атаката му е по-силна. О, не. Не. Добре, взехме на топката. Така. Да видим дали ще вкараме. Оп. Ей. О. Ей. Не успях. Така. Чекай още шанс. Фал. Добре. Да видим дали ще го вкараме този фал. Оп. Не. Да видим. Маре, той беше близко. Така. Нека да видим. Подаваме му. Тук целта по принцип ми е не аз да вкарвам, а той да се опита ми вкара, но ужас. И моля ти. Ама. То много са. Тъй. Така. Човек. О, не. Е много лошо. Добре. Не. Стига да. Не. Добре. Така. Не успях. Аре бе. Не. Ще ми вкара. Няма ми вкара. Ще ми вкара. Добре. Тъч. Да видим. Моля те. Последните минути. Според мен заслужава. Видите се за още шорти.